сестри, скъпи гости! Добре дошли на това празнично тържество по случай Рождество Христово. Ние, младежите от ЕПЦ-3, ви приготвихме празнична програма по случай Рождество Христово. Благодарим ви за вашето внимание и търпение, което ще окажете към нас, младежи. Братя и сестри, скъпи приятели, има събития в човешката история, който оставя траен отпечатък във времето. Едно от тях е раждането на Господ Исус Христос. Случило се преди повече от 2000 години. Влиянието му дори в днешните модерни времена е повече от осезателно. Исусовия живот и дело се отразяват от милиони негови последователи по целия свят. Библията е основният документ, описващ неговата земна мисия и служение. Тя е най-четената книга и разпространена. Исус Христос е вдъхновил най-великите творци на изкуството и с неговото раждане се постави ново начало на летовроене. Исус постави нови взаимоотношения между Бога и човека. Той се пожертва заради спасението на грешното човечество, с която жертва подсигури спасение и целение и вечен живот за уния, които биха повярвали в Него. За изпращането на божествен изкупител Месия е било предречено от древните пророци в Стария Завет. Книгите на Исаия, Еремия, Михей и други има точни предсказания за необикновеното му раждане и мисия. Евангелието в Новия Завет дава сведения за действителното събитие на непорочното зачатие от Святия Дух, религиозното политическа общност, в която се роди Божия Син. Посланията на апостолите тълкуват тези събития и им дават духовното положение за живота на вярващите. Братя и сестри, смисълът на празника Рождество Христово е същия, както и на всеки друг християнски празник, който празнуваме през годината. Той е двупосочен. Първо, припомняне и второ, преживяване. Относно събитията в Христовия живот, ние вярваме, че те действително са се случили. Неговото непорочно зачатие и раждане, смърт, възкресение и възнесение са исторически факти, но ние не трябва да вярваме в тях само като исторически събития, които и ние днес може да преживеем. Христос се роди в плът, за да даде нов живот. Неговото раждане е прототип на нашето ново раждане. Посредника на неговото раждане беше Святия Дух. Така и ние се раждаме за нов живот с Бога. Подобно има паралели и преживявания в неговия живот. Раждане, смърт, възкресение и възнасяне. Братя и сестри, Бог е живял един съвършен и безгрешен живот тук на земята, живот угоден на Бога. И така ни остави пример, как и ние да живеем нашия живот тук на земята.
Нямаше какво да чувам, бях тъжен и всичко ме рухна. Всички спомени бяха за мен, идват за сълзите ми, освен Исусе. Виждам как противниците ми се удушават, виждам как пътят ми се изтеснява. Няма сили да продължа напред, единството ти, Исусе, даваше ми съвет. Нямаше с кого да чувам, бях тъжен и всичко ме рухна. Всички спомени бяха за мен, идват за сълзите ми, освен Исусе. Виждам как противниците ми се удушават, виждам как пътят ми се изтеснява. Няма сили да продължа напред, единството ти, Исусе, даваше ми съвет. Въздаваме в славите, хвалитава ежедневен без възнесион поплачо. Свакодиве нелама любов, въздаваме в славите, хвалитава ежедневен без възнесион поплачо. Свакодиве нелама любов, нямаше с кого да чувам, бях тъжен. Всичко ме рухна, всички спомени бяха за мен, идват за сълзите ми, освен ти, Исусе. Виждам как противниците ми се удушават, виждам как пътят ми се изтеснява. Няма сили да продължа напред, единството ти, Исусе, даваше ми съвет. Въздаваме в славите, хвалитава ежедневен без възнесион поплачо. Свакодиве нелама любов, въздаваме в славите, хвалитава ежедневен без възнесион поплачо. Свакодиве нелама любов, въздаваме в славите, хвалитава ежедневен без възнесион поплачо. Свакодиве нелама любов, въздаваме в славите, хвалитава ежедневен без възнесион поплачо. Свакодиве нелама любов, въздаваме в славите, хвалитава ежедневен без възнесион поплачо. Свакодиве нелама любов.